Сега, в студиото вече един бивш земеделски министър, но в момента е председател на Асоциацията на земеделските производители в България. Венцислав Върбанов, здравейте. Здравейте, добър вечер. Кажете от ваша гледна точка какъв е случая с вноса на украинското зърно. И не само зърно, даже с слънчогледа. Вчера каза министър Вътев, че е по-голям. И защо има напрежение в сектора? Ние имаме много сериозен проблем с вноса на украински стоки. И поне сме потърпевши. Оставам с впечатление, че държавата някъде не си е свършила работата. Какво, например, да е направила? Затова, ако си спомняте, беше през септември месец протеста на земеделските производители. Защото не искахме да бъде забранен вноса на украинско зърно тогава, при положение, че в България имаме и сменетен износител на зърно с един неконтролиран внос. Допълнително се създава едно напрежение и всъщност се натиска пазара в България. Проблема е, че не само зърно. Слънчогледа, казвате. В момента ми слънчогледа. Той е също в огромни количества. Трябва да бъдем коректни с слънчогледа. В страната ни има мощности, които могат да произвеждат три пъти повече слънчоглед, отколкото се произвеждат. Така че вноса на слънчоглед, оказва влияние е негативно върху цените, но влизат и други стоки. Като се започне и пилешки продукти, яйца, сухото мляко също не нас е много сериозна щета. Вече не знаем точно какво консумираме, защото една голяма част от млечните продукти се вкарва това сухо мляко. Какъв е проблема? Дали че се има внос от Украйна на продукти или че те се внасят на преференциални цени, с които подбиват нашия пазар и европейските стоки тук? Проблема е, че те идват на по-ниски цени и всъщност подкупават пазара. Това е големия проблем. Вие знаете там при обстоятелствата, в които се намира Украйна, всички помагаме на Украйна и украинските земеделски производители, самата себестоеност на тяхната продукция е по-евтина, отколкото при нас. Защото ние, бидейки член на Европейски съюз, трябва да съблюдаваме изискванията на Европейски съюз за производство. При нас не произвеждаме ГМО продукти. Има забрана за производство на геномодифицирани. А в Украина? Там няма така забрана. Нещо повече. Ние сме задължени да изпълняваме определени изисквания, което също довежда до повишаване, оскъпяване на нашето производство, докато при тях няма такива ограничения. И някои от консумативите при тях са по-евтини. Така че те като цяло произвеждат по-евтина продукция и след това, идвайки тук на един пазар с преференции, вече ние нанасят... Въпросът е дали в преференции. Това е като с китайските стоки. Там и те влизат по-евтино, отколкото другите. Но ако отговарят на стандартите, ако са сплатени мита, акцизи, в зависимост от стоката, е нормално. Това е за проблема, това питам, защото, за зърното защото... няма, за слънчогледа няма, но за яйцата, това питам, за яйцата, за сухото мляко. Ами самия факт, че сме... Ако има, ние не можем да им забраним, нали? Самия факт, че сме избутани от пазара и че пазара ни се ограничава. Дори в Гърция имахме едни сериозни позиции с пилешки продукти с яйца. Вече и там пазара ни се свива, защото украинските стоки заемат позиции. И това е положението. И не случайно. И какво, не случайно, какво искате с протестите всъщност да направи държавата, властта? Ами държавата трябва да се намеси, трябва да се търси някакво решение. Вижте сега, когато България се движеше с останалите страни, с Румъния, с Полша, с Унгария, с Чехия, ако си спомняте, ние напуснахме петорката и се взе едно решение, което доведе, нали, до протеста през септември месец. Тогава ние искахме да бъде наложена тотална забрана. Но нали се споразумяхте след това, да, споразумяхме с Министерски съвет, с министър Вътре? Да, споразумяхме се. Беше забранено само вноса на слънчоглед за един определен период от време и останаха неизпълнени обаче част от ангажиментите. Какво от трябва да направят сега, ако искат да не стъчкуват? Кое не е изпълнено? Значи, първо, преговори ще има най-вероятно. Да, има среща вчера, министъра я обяви тук, да, в понеделник ви е срещата. Второ, дали ще има протести, няма да има. Сега това е към момента така стачна готовност, са обявили само колегите от Националната асоциация на зърнопроизводителите. Не съм видял други неправителствени организации да се включат в тяхна подкрепа.
Ние ще имаме управителен съвет, на който ще се вземе решение дали въобще ще подкрепим едни такива действия, защото лично мнение тук споделям от позицията, която вземам и от опита, който имам при всичките тия години, че беше изтърва момент. Да се поискат някои неща. Например. Ако си спомняте, преди около месец и половина, животновъдите протестираха, защото не беше изпълнен меморандума в частта на подкрепата към тях. Uh-huh. Тогава някой, ние, Асоциацията на земеделските производители, ги подкрепи. Тогава те обърнаха внимание, че в бюджета не се залагат пари за компенсиране, така наречената украинска помощ. Тогава колегите от Националната асоциация на зърнопроизводителите не ги подкрепиха и обясниха как правителството си върши добре работата и изпълнява меморандума. Сега в момента се иска се нещо, което обаче според мен няма как да бъде дадено. Какво се иска? Иска се ни пари за компенсация. Аз съм за. И зърнопроизводителите трябва да бъдат компенсирани. Колкото пари се раздават, толкова повече, толкова по-добре. Просто по каква процедура и как ще стане това нещо, след като преди по-малко от месец беше гласуван бюджет. И там такива пари няма предвидени. А трябва ли да има такива пари? Трябва да има такива пари. Трябва да се направи един анализ, да се даде една оценка на ситуацията и да се предвидят всички тия неща. И когато се води диалог, този диалог да се води и да се взима преди това, което се иска от съответния сектор, от съответния бранш и своевременно, ако ще се помага нещо да се прави, своевременно, защото така се получава малко. Сега тук колегите, нали, така ултимативно малко, ако това не се даде, ако това не направим, малко е неразбираемо. Смущават ли заявките за протести, така ли? Да. Какво подозирате? Че не знаят какво искат? Аз нищо не подозирам. Не. Това, че искат подкрепа на 5 зърни култури, е правилно за ситуацията, така, в която се намира. Но това трябваше да се поиска, когато се говореше за... И когато, по време когато на дискусията за бюджет. Бюджета. Сам в момента, по каква процедура това нещо може да стане, на мен това не ми е ясно. Mm-hmm. Ние те първо ще го обсъждаме това нещо. Нещо друго. Колегата, който е председател на Асоциацията, Националната асоциация на зърнопроизводителите, е съветник на министър. Значи, той е Франк, той не напусна, тук на... ли? Той май напусна. Ако говорим за един същи човек, говорим, значи той е част от този екип. И в един момент ние отново, нали, така, искаме да правим... Съветника на министъра протестира срещу министър. Аз не мога да схвана дали... А кой е съветник все още? Не мога да схвана в момента. Защо точно в момента се тръгва по този начин? Защото ако се изключи искането за подкрепа финансова, която е правилна и ние сме на същото мнение, че зърнопроизводителите трябва да бъдат подкрепени, ако искаме да ги запазим. Защото вече има и колеги, които започват неофициално да обявяват фалити, но търсят някакво преструктуриране, предлагат си земите и така натам, на практика са фалирали. И този процес, ако тръгне и продобие ефекта на снежната топка, знаете какво ще се случи. И една индустрия, която с години е създавана, може да бъде срината много бързо. И тук при мен буди недоумение, защо точно в този момент, когато чисто политически план се говори за ротация, за смяна, за... Ако по този начин се дава една оценка на министъра, според мен по-коректно и към нашите членове, и към министъра, и към политическото ръководство е да се даде оценка, да се вземе едно решение, да се каже, ние подкрепяме министъра по тия съображения. Ако е обратното, да се каже обратно. А вие подозирате, че всъщност този протест е насочен към министъра, конкретно с идея да бъде сменен или да бъде оставен? Аз лично не подозирам, просто споделям нещо, което в нашите страни се коментира. Разбрах. Но в полза на министъра или в вреда на министъра? Точно това не мога да разбереме. Защото всички искания, това е дневния ред на министерството. Като се изключи искането за подкрепа на 5-те култури, всички останали точки, това е дневния ред на министерството. Законодателна програма, закони за
аграрни камери, за земеделски кооперации. Затова това просто в дневния ред. Днеска, примерно, приоритет да стане напояването. Окей, всички сме приоритет да стане напояването. Днеска имаше консултативен съвет. Как ще възстановите нарязаните тръби? Това е големия въпрос. И как, след като ще бъде приоритет, не е заложено нищо в бюджета за следващата година? Трябва да се върнат тръби, които бяха нарязани и изнесени. Значи, ако нещо ще бъде приоритет и визията е то да бъде приоритет, би следвало да бъде, това да е нещо да го видим в средствата, които са заложени в бюджета. И ако има заложени средства, тогава ще видим, че има отношение. В момента няма заложени такива средства. Си говорим, че това ще бъде приоритет и това ще стане национален приоритет. И... На финала на разговора съм обаче, понеже вие споменахте животновъдите, кажете, това, което каза министъра, че има наистина виртуални ферми, мними фермери, които нямат никакви животни, те се водят само, лъжат, че са на паша, но получават реални пари. Неговата работа е да ги намерят тия, които са снимите ферми. Тръгнала е проверка. Вие знаете ли, има ли такива? Това ви питам. Има ли такива и аз подкрепям, в това отношение подкрепям инициативата. Трябва тия хора да бъдат разобличени, да бъдат наказани, защото не може по този начин тези имейки от другите да се облагодетелстват без да извършат определена дейност. И това е практика от много години, нали? Най-вероятно. И се взимат едни пари, едни субсидии. Най-вероятно е така, след като го казва министър. Но вие знаете също за такива практики. И най-вероятно и би било добре, след като се стигне до някакъв резултат, този резултат да бъде обявен. О, да. Аз ще питам. Благодаря ви за този разговор. Благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. От мен спокойна вечер и до утре останете с Тани Богат.